Започваме теглянето на жребия за областна група на областното първенство по мини-футбол. Имаме присъстващи менеджери, треньори и капитани на отбори от областното първенство по мини-футбол. Нека да пристъпим направо към жребия. Представител на Сокол Порой да изтегли първо. Отвори го и да видим какво ще бъде изписано. Под номер 1 в програмата ще бъде записан отбора на ФК Сокол Порой. Добре, добре. Представителя на Сокол Порой тегли Сокол Порой. Сокол Порой под номер 1. Така, под номер 2 Тодор Митев, менеджер на Олимп 2015. Да видим кой ще запишем. Барселона Просник под номер 2. Това означава, че още на старта Барселона и Соколде са домакини. Така, вятъра естествено няма да ме откаже от намерението ми да запиша каквото трябва. Пазете ги кутийките. Димитър Георгиев, менеджер на Спартак Тънко. Пише ли нещо изобщо? ФК Руен. ФК Руен ги записваме под номер 3. Така. Димитър Момчилов, асистент менеджер на Спартак Тънково. И капитан, да се подчертая. Локомотив Бургас. Локомотив Бургас е домакин на старта. И я не трябва да почерпи. С баклава. Така. И теглим гостуващите отбори. Калуян Христов, асистент, генерален директор на ФК Бургас футбол. Организатор на бургаската част от отбора. Сми това празно са. Олимп Гюльовци. Олимп Гюльовци. Олимп Гюльовци ги записваме под номер 8. Те са гости на Сокол Порой. Олимп, нали така? Да. Тък му гласяха контрола. Дали няма да отменят? Сме приятели. Така. Може ли аз да изтегля едно? Да. Добре. Некъде е това, например. Я държа за малко снимай. Най-баловата, това е хубаво да видим. Какво ще ми се подне? ФК Спартак. ФК Спартак Тънко. Спартак Тънково гостува на Барселона Просник. Спартак Тънково. Добре. Сега останаха още две. Кой желая да изтегне? Калата, айде калата да изтегне. Ще иде Бургас футбол. Както е тръгнал всеки да си ги веш? Бургас футбол се последи. Бургас е почти. Бургас футбол. С кой се пада? С Руен. С много познато гостуване за ФК Бургас футбол в Руен. Да. И кой остана? Втория отбор на Гюльовци. С Локото. Светкавица. Светкавица Гюльовца. Добре, записаме Светкавица Гюльовца. Тук малко курс по грознопис трябва да направим. Ама в бързината така е. Така, програмата за първия кръг: Сокол Порой, Олимп 2015 Гюльовца, Барселона Просник, Спартак Тънково, ФК Руен, ФК Бургас футбол, Локомотив 2013 Бургас и Светкавица Гюльовца. Първите двубои са на датите, в които се падат вторник, сряда и четвъртък, последната седмица на септември. Очаквайте пълната програма съвсем скоро в официалната Facebook група на областното първенство по мини-футбол. Благодаря на всички за участието в жребия.